Здравейте на всички! Аз съм психолог Мария Орилска и в това видео искам да ви разкажа повече за тъй наречените личностови разстройства. Първо искам да ви споделя, че в интернет пространството, в социалните медии, социалните мрежи много често чувам и виждам да се говори и да се пише за тъй наречените личностови разстройства. И то с доста етикетиращи послания за хората, които по някакъв начин имат личностови затруднения и носят определени, да ги наречем, дезадаптивни черти на своята личност. Говори се за нарцисисти, говори се за психопати, социопати и така нататък. Най-вече за хората, които по някакъв начин не могат да имат качествена, добра интимна връзка и се започват едни интервюта и едни чудеса. Така в тази връзка, тъй като често съм забелязвала такива видеа, реших да направя и аз едно видео, в което малко повече да ви разкажа за личностовите разстройства. Какво всъщност представляват личностовите разстройства и то от гледна точка на медицинския класификатор на болестите 11-та ревизия, която е от 2022 година. Тоест вече трета година би трябвало, подчертавам, би следвало в България да се използва МКБ-11, този медицински класификатор, тази ревизия, а не предишната МКБ-10, в която именно се говори за параноидно личностово разстройство, шизоидно, хистрионно, зависима личност, ананкастна личност и така нататък. Това са остарели вече понятия, изрази и етикети. Първо обаче, какво представлява личностовото разстройство? Това са едни трайни, ригидни, реално непроменливи модели на поведение при човека спрямо множество социални и лични ситуации. Тоест не само на работа, не само в личния живот, не само сред приятели, а изобщо в целия социален кръг и живот, във всички действия на този човек може да се видят някакви черти от личността му или личността които пречат по някакъв начин да се достигне до себе си, човек да бъде автентичен и да достигне съответно автентично и спонтанно до другите хора. Това са едни отклонения от начина, по който повечето хора от една държава, забележете, от едно време, например началото на 21 век, от една култура, много важно, биха мислили и действали. Отклонения от начина, по който действа мнозинството. Подчертавам го, защото много често това, което мнозинството прави, не винаги е здравословно, не винаги е нормално. Това е личностовото разстройство, един устойчив стил на поведение, който би следвало да се забелязва при човека минимум 2 години и повече от 2 години, за да може да се постави някаква диагноза личностово разстройство. Освен това, трябва тези черти, тук говорим не за симптоми, забележете, а за черти на личността. Тези черти на личността би трябвало в продължение на години, 2 години и повече, те да пречат на човека да се адаптира в даденото общество и той или тя или те да усещат силен дистрес. Личностовите разстройства са първични, т.е. те не са резултат от някакво физическо заболяване или някаква физическа травма, като например катастрофа или други. Те се развиват постепенно след раждането на едно дете, поради средата, в което живее това дете и продължават в юношеството и в зрялата възраст. Тоест не се дължат на някакви определени химикали, невротрансмитери и така нататък в толкова биологично или генетично да има компонента, колкото зависят от средата и от културата, от общността, в която живее човек. Кой поставя диагноза личностово разстройство и как? Само единствено психиатър може да постави диагноза личностово разстройство
И то, забележете, не след една среща за 15-20 минути, а след няколко срещи. Освен това, задължително, за да се постави такава диагноза, което е доста трудно, между другото и доста рядко се прави в България, е нужно, освен с човека, който отива при специалиста по психично здраве, специалистът да говори и с близки, приятели, членове на семейството, колеги, работодатели и така нататък на конкретния човек, за да може да снеме анамнеза. Тоест не е достатъчно една среща с човека. Трябва да се говори с хора, които го заобикалят, които го виждат всеки ден, за да може да се види за какво става въпрос. Всъщност какво се случва в живота на този човек. Както казах и първично, личностовите разстройства са първични и всъщност те представляват дисфункция в две сфери. В две сфери на човешкия живот. Това е себевъзприемането и междуличностовите отношения. Себевъзприемането е погледът навътре, т.е. какво аз мисля за себе си, как аз виждам себе си, как се чувствам спрямо себе си, а междуличностовите отношения е погледът навън. Как аз общувам с другите хора, как преценявам другите хора, какво правя, когато изграждам връзки, как ги поддържам и така нататък. Сега, при едно личностово разстройство, нарушенията могат да бъдат в едната или в двете сфери. Може да има превес на затрудненията в едната сфера, но когато говорим за тежко личностово разстройство, тогава има проблеми в двете сфери и себевъзприемане и междуличностови отношения. В МКБ-11, което би следвало, както казах, да се използва в България вече трета година, нямаме такива етикети, хистерионно, нарцистично и прочие. Говорим за леко, умерено и тежко личностово разстройство. И, както казах, е нужно минимум 2 години да се наблюдават тези проблеми в живота на човека и те да влияят на емоциите, на чувствата, на мислите и на поведението на човека. В различни ситуации и сфери, не само на работа или не само в личния живот, а навсякъде. Да носят значителен дистрес, това е негативния, продължителен стрес и значителни нарушения на функционирането. Но, отново повтарям, говорим за леко, умерено и тежко личностово разстройство. Разбира се, освен това количествено измерение леко, умерено и тежко, имаме и те наречените дезадаптивни черти от 5 области. Пак казвам, това не са симптоми, въпреки че говорим за диагноза. Това не са симптоми, това са личностови черти от 5 различни области, плюс едно гранично, като гранична област на чертите, след малко за нея. Но това са 5 области, които се наричат негативна емоционалност. Ще използваме така тези картинки, за да може човек да се ориентира по-лесно, както и аз, докато ви разказвам. Първата област, забележете област на чертите, е негативната емоционалност. Това означава ниска самооценка пред човека, негативна, не само ниска, емоционална лабилност, недоверие към себе си и към останалите хора, негативна нагласа към себе си и към другите хора и най-общо лоша или невъзможна регулация на емоциите. Тоест, аз не мога да стоя в кожата си, не мога да регулирам, да усетя тези емоции. Люшкам се от една силна емоция в друга. Не мога да ги регулирам, нямам доверие на себе си, нямам доверие на другите, че ще ми помогнат с нещо и мисля негативно за себе си. Следващата област от тези черти, това е отдръпването. Това са едни-две човечета, което виждате една такава малко тип COVID, социална дистанция, нарочно така съм нарисувала. Това е отдръпването, област на черти. Чертите вътре са свързани с дистанция, пазене на дистанция от другите хора, социална и емоционална дистанция, резервираност, слагам някаква граница. Липсват доста често интимни връзки и приятелства в живота на този човек. Емоционалната експресия също е ограничена, т.е. аз не показвам с мимики, жестове, думи, тяло, поза и така нататък какво мисля и какво чувствам. Това е отдръпването.
Виждате, свързване най-вече с другите хора. Следващата област се нарича дисоциалност. Това е един свит юмрук. Дисоциалност какво означава? Това, което много често виждате в тези интервюта и в социалните мрежи да се говори във връзка с поведението на някой човек. Тук говорим за черти, свързани с личностови разстройства, грубо незачитане на другите. Грубост, циничност, егоцентризъм, липса на емпатия, липса на разбиране, на влизане в обувките на другия, използване на другия, манипулиране на другия, експлоатиране на другия, съзнателно, безогледност, жестокост. Жестокост може да има спрямо животни, спрямо хора. Това е дисоциалността, тази област. Следващата област, четвърта, се нарича дезинхибираност. Дезинхибираност буквално означава не мога да спра да правя или да мисля нещо. Това са импулсивните хора. Това са чертите, които са свързани с импулсивност. Тоест правя, казвам импулсивни неща, без да мисля, действам веднага. Не мисля, не обмислям последиците от своите действия. Безотговорност, безразсъдност, липса на всякакво планиране. Това са, пак казвам, черти от тази област дезинхибираност. Петата област, която ще ви покажа на листче, така това превързано сърчице, е ананкастност. Какво означава тази област? Тук чертите са свързани с ригидност. Ригидни правила имам. Трябва, не трябва. Как се правят нещата? Само по този начин. Кое е добро, кое е лошо? Кое е редно и кое е нередно? Кое е вредно, кое е здравословно? Тук е свръхконтролът върху собственото поведение и също така е възможно свръхконтрол и върху чуждото поведение. Тук е скованост, затова това сръчице е увързано по този начин. Тук е перфекционизмът в негативния смисъл на думата. Тук е педантичността. Тоест тук са правилата, липсата на спонтанност в тази област, ананкастност. И, както ви казах, има една шеста област, която е свързана с личностовите разстройства. Това е граничен стил на чертите. Забележете, стил на чертите. Тоест има ни черти, които сега ги описахме. Тук безразсъдност, импулсивност, манипулативност, така нататък. Всичките тези от петте области. Тук е един граничен стил на тези черти. Хем има нестабилност на емоциите, на мислите и на поведението също, хем има импулсивност, хем има крайни усилия на човека да предотврати отхвърляне и изоставяне, което може отхвърляне и изоставяне да бъдат реални, но могат да бъдат и въображаеми. Безразсъдство, има автоагресия, т.е. самонараняване, може да има суицидни мисли и опити, силен неконтролируем гняв. Просто пада пердето, както се казва на този човек и може да направи всичко. Тук са дисоциативните усещания, дисоциацията. Тук е чувството на празнота, което може да бъде запълвано с различни психоактивни вещества, поведения като пазаруване, като безразборни сексуални връзки или всичко, което е свързано с зависимости. Много често при този граничен стил на чертите. Личностовите разстройства, това са, което ви изброих, петте области плюс граничен стил на чертите като шеста област. Личностовите разстройства са всъщност всички една гранична област между тъй нареченото, пак казвам, зависи от културата и обществото, психично здраве и тежката психична болест, каквато са психозите. Като шизофренията, например, най-известната психоза, но там също има доста различия. Едно е епизод, друго е шизофренно разстройство и така нататък. Тук пак казвам, говорим за черти, не за симптоми. Трудно се диагностицира, трудно се класифицира, защото реално няма така някакви супер обективни критерии, за да може човек да бъде вкаран в този етикет, че има личностово разстройство. Всъщност, личността, според психолозите, според медицинските специалисти,
психотерапевтите, личността всъщност е изградена от темперамент и характер. Темперамента, това са характеристиките на нашата нервна система, нашата висша нервна дейност. Тук има някакви биологично обусловени характеристики, тук има участие и наследственост в темперамента. Обаче ние всички имаме характер. Тоест втората компонента, втората част на личността, освен темперамент, това е характер. Характерът са всъщност вече психокултурно-социалните характеристики на личността, нашия личен опит, това през което сме преминали, как са ни възпитавали, което е изключително важно, отношенията с другите хора, дали имаме сигурна или несигурна привързаност към важните за нас други и така нататък. И всъщност при личностовите разстройства, за да се постави такава диагноза, трябва да са засегнати двата компонента на личността. И нашата висша нервна дейност, при тази, например, импулсивност, давам пример, и съответно нашият характер. Освен на тези 5 плюс 1 гранична области на личностови черти, психолозите и психиатрите, когато работят с хора и предполагат, че има или диагностицират личностови разстройства, използват всъщност и едни 5 оси на личностовите черти. Тоест тук имахме едни области с някакви характерни черти. Сега тук имаме едни оси, които надявам се, че ги виждате така сравнително добре на екрана. Няма значение всъщност дали виждате толкова добре самите думи. Нарочно ви го поставям това картонче по този начин, за да си представите, че тук говорим за един спектър. Тук говорим за точно за едни оси, които всъщност са с черти, които притежаваме всички ние, както и тези изброените. Всеки един човек притежава тези черти, но ги проявява и ги усеща в различна степен. Искам това отново да го подчертая. Всички ние носим такива черти. Едната ос е стабилност, невротизъм, тази, която виждате отгоре. Тоест, колко така съм стабилен, доколко отиваме към невроза, ако използваме психоаналитичното понятие. Другата ос е екстраверсия срещу интроверсия. Другата ос е кооперативност срещу антагонизъм, т.е. доколко аз мога да работя, да се ангажирам, да говоря с другите хора, да общувам с тях и доколко съм така антагонист, нали, затварям се в себе си, отдръпвам се в себе си. Дисоциирам също. Съвестност срещу импулсивност е другата ос. Виждате, че те доста се припокриват така като идея с петте области. Тоест, доколко съм съвестен, доколко съм емпатиен, срещу импулсивно си изкарвам всичко, което имам в себе си, не мисля за последиците. И последната тук ос отдолу, която виждате, е отвореност за нов опит срещу затвореност. Тоест, доколко аз мога да приемам нови неща, нова информация в своя живот, нов опит, доколко съм отворена да уча нови неща и доколко съм затворена, т.е. разчитам на своите правила, разчитам на своите идеи, на своите убеждения за нещата и те си остават така. Така че това са, пак казвам, 5 оси и всъщност защо се използват при личностовите разстройства? Ние виждаме техните крайности. Тоест, ние виждаме тук крайности. Само интроверсия, примерно, крайна интроверсия, крайна невротизъм, крайна антагонизъм, крайна импулсивност, крайна затвореност при личностовите разстройства. Докато всъщност всичките ние, както често дам пример с аутистичния спектър, всички ние имаме някакви черти, имаме някакви ситуации, в които проявяваме тези черти на личността, но при личностовите разстройства те са крайни. И съответно, пак казвам, има леко, има умерено, има тежко личностово разстройство.
Накрая на това видео, надявам се да ви е било полезно относно личностовите разстройства. Искам да кажа, че много трудно би могло да има някакво лечение на личностови разстройства. Със сигурност не е медикаментозно, но при личностови разстройства психотерапията би могла да помогне, като какво направи? Всъщност малко да умекоти тези ъгли и човек малко да се придвижи, доколкото е възможно, по-към центъра, така да го наречем, да не е само в тази крайност, нали, крайна затвореност, крайна дезинхибираност и така нататък, чрез психотерапия, чрез отработване всъщност на едни травми, които не е задължително да бъдат огромни, те се натрупват. Малки неща, които непрекъснато се натрупват и създават всъщност нашия характер. Защото характерът е всъщност социалната част от личността. Това, което аз трябва да направя, за да се адаптирам към това общество. Аз съм си изградила някакъв характер. Нямам друг избор. За да живея в обществото, трябва да си изгради някакъв характер. За разлика от темперамента, който е вроден, с който се раждам. Накрая искам да отворя една скоба за тъй наречените личностови трудности, тъй като в МКБ-11 се говори за тях. Старото наименование е акцентуирана личност или акценти на личността. Личностовите трудности не са диагноза, за разлика от личностовите разстройства. Това са едни характеристики на личността, които влияят по-малко в живота на човека. Това е начинът, по който човек възприема себе си, другите и света, които се появяват по-остро понякога, например през силен стрес, или се появяват често, но по-слабо. Те не водят до големи и трайни нарушения в функционирането, както при личностовите разстройства, и са свързани с специфични ситуации, забележете, с специфични социални роли. Например, ролята ни на родител, ролята ни на дете на нашите родители, ролята ни на брат или сестра, ролята ни на колега, ролята ни на ръководител, шеф, свързани са с конкретни такива ситуации. Такива акценти, такива личностови трудности могат да се появят, например, при бременност и след раждане. И ако не се адресират, може да се задълбочат, съответно, да се стигне до някакво разстройство. При загуба на близък човек, загуба на работа, т.е. при силен дистрес обикновено имаме такива личностови трудности. Например, личностовите трудности отново могат в тези графи да бъдат сложени, в тези 5 области на личностовите черти, но обикновено те са много по-незабележими. Докато личностовите разстройства, особено когато са по-изразени чертите, свързани с другите, с общуването с другите, затова и тези видеа, с които започнах, които са много вайрал в социалните мрежи, когато те са по-видими, например, човека манипулира, лъже и така нататък, останалите, това не означава задължително, че този човек има личностово разстройство, но е много вероятно да има някакви травми. И по травма разбирам не просто едно нещо или две неща, които са се случили в детството на човека, а да са се натрупали понякога много негативни, неприятни ситуации и чувства в живота на този човек. И той или тя или те да са стигнали всъщност до такива крайности. Това беше от мен за днес. Надявам се, че темата за личностовите разстройства и личностовите трудности, които вметнах, ви била интересна. Ако имате повече въпроси, пишете ги в коментар. Можете също така да ми пишете на имейл adultpsychology@gmail.com, който ще сложа в описанието, за да можем да поговорим по темите, които ви вълнуват. Пожелавам ви прекрасен ден!